Пасивната къща само един монтаж на дограма ли? Не, напротив. Стандарта пасивна къща е една съвкупност от различни неща, които трябва да се съблюдават. Може би точно тази съвкупност е проблема за не толкова популяризирането и масовото прилагане на този стандарт. Коментираме изложение, остъкляване, ориентация, рекуперация на въздуха, липса на термомостове, качествена дограма, за която сега коментираме. И всичкото това са фактори, които без всеки един, топлоизолация естествено, която пропуснах, без всеки един от тези неща, които коментираме, на резултат не може да се получи и не може да се получи пасивна къща. Може да се получи енергийна ефективност в някаква посока, до някъде, но не да се получи тази цел, която ние гоним. Сертификата от Passive House Institute Дърмщат. Който гарантира за качество. Който гарантира не само качество, който гарантира комфорт на живот първо, въз основа на рекооператора, липсата на топлозагуби, липсата на термомостове и всъщност ниските сметки за ток. А всички искаме ниски сметки за ток. Сигурно. Супер.